Донесох ти грозденци. О, много си мила, благодаря ти. Казвай сега как си. О, добре съм, как съм? Как горе-долу. Мерси. Само се чувствам малко раздвоена. Да. Не знам кой е по-тъп. Дали мъжа ми или доктора да ходи на консултации при него. Да почна с мъжа ми. Значи, като разбрах, че съм бременна, реших да му поднеса информация така по по-интересен начин. Казвам му, скъпи, сега сме само двамата. А след 9 месеца ще бъдем 3. И той беше какво? Как 3, бе? Как след 9 месеца? Тя мама още утре пристига в 7 часа с влака. Сериозно? Интелигентно, моля. А доктора? Човек, който учил 9 години. 2 вагона с книги прочел. Най-интелигентният въпрос, който успя да ми зададе, беше: има ли сте други бременни в рода? Да. Не. Мене мама ме е направила в час по трудово обучение. Обаче моя веднага си връща палмата на първенството и задава въпрос на доктора с един такъв загрижен вид. Докторе, тя ще може ли... Доктора, къде? Да, аз знам какъв въпрос ще ми зададе. Естествено, че ще може. Ще може да си правите секса, не се притеснявайте. А моя се засегна. Да, викам, аз не питам за секса. Аз питам дали ще може да чисти. Загрижил се нашия, да. Обаче, доктора с последния си въпрос просто ме разби. Казва, чувствате ли някакъв дискомфорт по време на бременността? Казва, не, глупости. Една от детските ми мечти е така постоянно 8 пъти на ден да повръщам. И така да си намажа цялото тяло с вазелин, за да мога да вляза през вратата на банята. Тъпи ли са? Или са просто мъже? Не знам. Аз да кажа, но това е едно и също според мен. Ето го, мой интелигент звъни. Всеки път си забравя ключа. Виж, всеки път си забравя ключа.